Шалом, шалом, приятели! Бъдете благословени в името на нашия Господ Исус Христос. Алелуя! Слава да бъде на Господа! Днес искам да ви проповядвам за призоваването на Господа. Призоваването на Неговото име. Неговото свято име. И аз ще започна с един пасаж от книгата на пророкът Осия, 6 глава. Осия, 6 глава. Какво казва Божието Слово там? От 3 стих се казва: да, нека да познаем Господа. Той се появява неизменно като зората и ще дойде при нас като дъжда, като пролетния дъжд, който пои земята. Да, нека да познаем, нека да се стремим да познаем Господа. Божието Слово тук ни призовава да познаваме Господа. След което се казва, нека да се стремим да познаем Господа. Нашият стремеж да познаваме Господа е нашата цел в нашия живот днес. Да познаем кой е Господ. И познаването на Господа включва няколко неща. И това е познаването на първо място на Божията воля. В молитвата, когато казваме Отче наш, Ти, който си на небето, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Второто нещо важно да познаваме Бога, това е да познаваме Неговите пътища. Да познаваме Неговите планове, Неговите намерения. Да познаваме Неговите мисли. И четвъртото нещо важно е да познаваме имената на Господа. Да го призовем с Неговото име, да извикаме към Господа. Това, за което бих желал да ви проповядвам, е, че ние днес трябва да призовем името на Господа. И когато ние го призовем, то тогава Той ще дойде при нас. И Словото ни казва, апостол Яков казва, приближавайте се при Бога и Той ще се приближава при вас. Така че днес, какво ни казва Осия? След като ние се стремим да познаваме Бога, той казва, да, Той ще се появи неизменно като зората и ще дойде при нас като дъжда, като пролетния дъжд, който пои земята. Непременно Бог ще се яви като зората. Или това означава, че ще дойде зазоряване, просветляване в нашия живот. Бог ще дойде като нов ден, ще постави ново начало в живота ни. Когато си далеч от Господа, то тогава ти не ходиш в Неговата светлина. Ти не си син на светлината. Не си от деня, но ти си в тъмнина. Приближавайки се към Господа, ти идваш при Господа и Бог е твоя светлина. Едно от имената на Господа е Йехова Ори. Йехова Ори. Ор означава светлина. Йехова Ори. Господ е моя светлина. И когато призоваваш Господа, призоваваш Господ Исус Христос като твоята светлина. Той каза, аз съм светлината на света. И който ме следва няма да ходи в тъмнина, но ще има светлината на живота. Йехова Ори. Кажете всички, Йехова Ори. Ишуа Хамашиах, Исус Христос е Йехова Ори. Той е моята светлина. Господ каза да бъде светлина. И стана светлина. Бог идва в твоя живот и казва да бъде светлина. И когато Бог се разкрива в твоя живот, то тогава Той идва с ново начало. Той поставя нов ден за твоя живот. Той възкресява твоя живот. Той ще се яви в твоя живот неизменно
ще дойде като дъжда, като пролетния дъжд, който пои земята. Непременно Бог няма да закъснее. Той ще се яви в твоя живот, като дъжд, който напоява земята, като късния дъжд. А късният дъжд е пролетният дъжд. И той ще дойде да напои твоето сърце, да напои твоето семейство, да напои твоя дом, твоята душа. Той идва като късния дъжд. Какво означава да призовеш Господа? Еврейската дума да призова Господа е Ани Миткашер. Ани Миткашер Шем Адонай Ишуа Хамашиах. И това означава: аз призовавам името на Господа Исус Христос. Нека да го кажем всички. Ани Миткашер, по-силно. Ани Миткашер Шем Адонай Ишуа Хамашиах. Шем означава името на Господа. Шем Адонай. Днес ти си призован от Бога да призоваваш Неговото име. И в книгата на Битие ние можем да прочетем следното нещо. И това е записано в Битие 4 глава. И Адам пак позна жена си от 25 стих и тя роди син, който наименува Сит. Защото казваше си тя: Бог ми определи друга рожба вместо Авел, понеже Каин го уби. Също и на Шит се роди син, когото наименува Енос. Тогава човеците започнаха да призовават Господното име. Тогава човеците започнаха да се наименуват по името на Господа Йехова. Виждаме тук, Словото ни казва, че когато бе убит, Каин уби своя брат Авел, тогава всъщност и Ева загуби двамата си сина. Каин отиде да живее в областта Нод, което значи блуждаене, което значи скитане, и тогава Сит повече го нямаше го Авел, и тогава Словото ни казва, че Ева отново зачна и роди син Немесит или Шит, което значи определен. На английски това означава appointed, определен от Бога. Понеже казва Ева: Бог ми определи друго дете вместо Авел, понеже Каин го уби. И той стана определен от Бога да бъде новото дете, което ще наследи, ще продължи линията на праведността, на спасението, на изцелението, на живота. Шит. И днес искам да ви кажа, скъпи брати и сестри, че много хора днес са отстъпили от вярата и повече не желаят да ходят на църква. Не желаят да следват Господа. И това е нещо подобно както Каин, който пожела греха, уби своя брат Авел и отиде в областта Нод. Блуждаене. Знаете ли какво значи да блуждаеш? Това означава да ходиш без определена посока и цел. Скиташ се, бродиш, без посока и цел, без Бога. И много казват днес, че Ева, който е прообраз на църквата, много казват: няма повече вярващи хора. Край. Искам да ви кажа една добра новина. Тук Словото ни казва, че Каин позна своята жена, тя зачна. И това е църквата на Бога. И църквата на Бога е зачнала. И тя ще роди много нови синове и дъщери за Господа. Подобно на поколението на Шит, което значи определени от Бога. Бог е определил за църквата да се родят нови синове и дъщери. Защото Авел е бил убит. Много са били тръгнали в пътя на Господа.
много са го последвали, но в крайна сметка са допуснали своя греха и грехът е донесъл смърт в живота им. Но искам да ви кажа, че идва времето на Шит. И Шит е този, който е определен от Бога да бъде последовател на Господа, да ходи на църква, да се моли, да служи на Господа. И това е поколението на Шит. И аз вярвам, че ние навлизаме в това поколение, в това време, когато Бог ще праща в църквата си много нови синове и дъщери. Поколението на Шит. Защото Бог е определил други чеда. Защото има изобилие от жътва, но работниците са малко. И Бог е определил работници на своята нива, които ще дърят. И Словото ни казва, че Шит и на него му се роди син. И той го кръсти Енос. Енос означава смъртен. Мортал. Смъртен. И това е прообраз на смъртността. Това, че човек е определен на смърт. Поради греха. Човек се ражда в грях и той е определен на смърт. Но Словото ни казва нещо много важно, че тогава човеците започнаха да призовават Господното име. Тези човеци, които бяха потомци на Енос, чието име означава смъртен, започнаха да призовават Господа. Искам да ви кажа, кой днес ще призовава Господа? Този, който осъзнае, че е смъртен. Осъзнае всъщност, че той живее в грях. Осъзнава, че не може да направи нищо без Бога. Когато осъзнаеш, че Господи, аз съм смъртен човек, но Ти си живота, Ти идваш да дадеш нов живот. Когато осъзнаеш, че Бог идва за да възкреси твоя живот. Но когато смяташ, че Ти си живота, че всичко Ти е наред, че Ти си възкресен, нямаш нужда от Бога, не осъзнаваш, че си смъртен, не осъзнаваш, че без Бога ти си нищо. И че грехът е този, който те води към ада. Казва Словото, че заплатата заплатата, казва, на вярата в Господа Исуса е вечен живот, а заплатата на греха е смърт. Така че грехът те води към смърт. Но Бог иска днес да осъзнаеш факта, че трябва да го призоваваш. И Бог те призовава днес да призоваваш. Какво означава да призоваваш Господа? Да призоваваш, вижте, интересно в английският език, да призоваваш Господа е I call. Нали, брат? I call. Нали? I call означава да извикам силно, да призова с власт, да призова, да извикам, да издигна гласа си. Думата call означава призовавам, извиквам, викам, повиквам. Когато искаш някой да се приближи до тебе, ти извикваш силно. И Бог казва на Исаия, извикай силно, не жади гласа си. Когато понякога започна да проповядвам силно, някой казва, много силно проповядваш. Да, но Исус Христос също силно е проповядвал. Исаия също силно е викал. Пророците Амос, Осия и всички останали пророци също силно са проповядвали и са викали. И Бог да призоваваш означава да извикаш силно. И когато осъзнаеш факта, че си в нужда и се нуждаеш от Бога, трябва да извикаш силно към Бога. Знаете ли кое е интересното? Че думата call на английски означава призовавам, но на еврейски означава глас. На еврейски думата call означава глас. Чували ли сте израза bat call? Бат означава дъщеря. Bat call. Бат Сион. Бат Сион означава дъще Сионова. Много често Бог казва дъще Сионова, Бат Сион. Бат Иерушалим означава дъще Иерусалимска. Бат Израел означава дъще Израелева. И това е църквата на Бога днес. Дъщерята днес е църквата на Бога. И Бог желая да чуе нейния глас. Не просто да си мънкаш така,
Но Бог желая да чуеш, Бог желая да чуе твоя глас, когато ти викаш към Него, когато извикваш. Така че, докато интересното е, че на гръцки език отново виждаме подобна дума. Да призоваваш означава калео. Виждате ли, че корена на думата е от един и същи корен. И тя идва от глас. Как ще призовеш Господа без глас? Можеш ли да призовеш днес Господа? Вижте, ти казваш, айко, аз призовавам Бога, но всъщност това е да извикаш силно, да издигнеш гласа си към Господа. И тогава човеците започнаха да призовават Господното име. Господното име означава на еврейски Шем Адонай. Шем Адонай. Понякога има неща, като че ли ние, искам да кажа нещо много важно, че ние не познаваме имената на Бога. И не знаем как да го призоваваме и как да го викаме в живота си. И понякога това става причина ние да не получаваме от Господа. Защото когато не познаваш Господа, ти не знаеш как да се обърнеш към Господа. Знаете ли, когато горящата капина гореше и когато Моисея погледна там в далечината и каза, какво е това велико явление? Тази капина гори, но не изгаря. Какво е това чудо? Каза, ще се приближа, за да видя с очите си какво се случва там. И вижте, забележете нещо много важно, че когато Бог видя, че Моисей се приближава към капината, тогава дойде Божия глас към него. И Бог му каза, Моисей, Моисей, Моше, изуй своите обувки, защото на земята, на която стоиш, тя е свята. Ти идваш в моето присъствие и трябва да събудиш своите обувки. Тези обувки, с които си ходил в този свят. Твоите пътища са омърсени. Твоите нозе са омърсени. Твоите мисли са омърсени. Трябва да се очистиш. Когато идваш и се приближаваш при мене, трябва да знаеш, че моето присъствие е свято присъствие. И едно от имената на Бога, това е Ехова Емкадеш. Ехова Кадош Емкадеш. Господ, който освещава. Знаете ли това име? Кадош, Кадош, Кадош. Свят, свят, свят. Винаги трябва да знаеш във всеки един момент, че когато погледнеш към небето, ангелите на Господа казват в небето, свят, свят, свят е Господ Бог. Бог стои на своя престол, седнал и Той живее и седи и царува между херовимите. И ангелите гледат Божието лице и казват, свят, свят, свят е Господ. Кадош, Кадош, Кадош. Кадош означава свят, свят, свят. Означава освещаване, освещаване, освещаване. Всичко живо, всичко ново нещо започва с освещаването в нашия живот. Започва, когато започнеш да осъзнаваш, че Бог е свят Бог. Защото има един стих, който казва в Исаия, Бог разкрива своето име. Където Господ казва, моето име е Свети. Аз обитавам на свято място. Изход 31:13 казва, аз съм Господ, който ви освещавам. И в Евреи 10:10 се казва, с тази воля ние сме осветени чрез пренасенето на Исус Христос, Христовото тяло веднъж завинаги. Амен. Господ казва, моето име е Свети.
Нека да отидем на Изход 3 глава. Нещо, което Бог така вчера много силно така побуди моето сърце. Изход 3 глава, когато Бог се разкри на Моисей. И там се казва от 13 стих, 13, 14 и 15 стих. А Моисей рече на Бога: ето, когато отида при израелтяните и им кажа: Бог на бащите ви ме изпрати при вас, и те ме попитат как му е името, какво да им кажа? Това нещо много силно докосна моето сърце. Когато, казва Моисей, отида при израелтяните, които са роби в Египет, и им кажа: Бог на бащите ви ме изпрати при вас. Не е ли нещо подобно това днес на нашата ситуация? Ние, които сме познали Господ Исус Христос, защото Той е същият. Казва Евреи 13:8. Исус Христос е същият. Вчера, днес и завинаги. Ишуа Хамашия е същия. Той е същия Бог от Стария Завет. Наскоро бях слушал един проповедник, Орелев, проповядваше в Йерусалим, и каза, че е слушал някой, който казва, че този Бог, който е в Стария Завет, е друг Бог. А Богът в Новия Завет е Богът, нали, Исус Христос. Ние следваме Него, но този Бог от Стария Завет, не, Той е същият Бог. Скъпи брати, Той е същият Бог. Нали, искам само малко да направя една препратка от Матея 15 глава. Да разберете, че Той е същият Бог. Вижте, когато Исус обикаляше и изцеляваше хората, и там се казва: и дойдоха при Него големи множества. Те при кого идваха? Те идваха при Исус. Днес, когато Исус Христос е изобразен в живота ни, когато Той царува в нас, големи множества ще идват. Това го преживяхме преди 34 години. Тези множества, аз ги видях с очите си. Бях там. Бях млад проповедник. И ги видях как те идваха при Бога. Не съм ги карал да идват. Не съм ги притискал и не съм им казал: защо не идвате при Бога? Та самия аз тичах като сърна, като елен при Бога. И оставах всичко за себе си, за да отида и да срещна Господа. И аз виждах как множества идваха при Господа. Аз видях как стадионът в Силистра се изпълни. Стадионът, който побираше повече от 10 000 човека. На третата вечер беше пропълнен целия. Все едно, че имаше футболен матч. И Бог извърши велики чудеса. И аз видях, когато започна да рами дъжд, и проповедника Даниел, който проповядваше там на игрището, проповядваше, той каза: не си тръгвайте, дъждът ще спре. И дъждът наистина спря. И се образува една огромна дъга, която обхвана единия край на стадиона до другия край на стадиона. И това го видяха повече от 10 000 човека. От 10 до 14 000 човека бяха събрани там. И аз бях там долу. И това беше Божието присъствие. Господ, който изцелява. Разбирате ли това? Бог, който върши чудеса. След което, след молитва, стотици хора излизаха там долу по микрофона, за да прославят Бога. Какво Бог е направил в тях, как ги е докоснал, без да излизат отпред някой да се моли за тях и да им полага ръце. Те самите бяха докоснати от силата и помазанието на Святия Дух. Амен. И вижте, Словото казва: и когато дойдоха при Исус,
големи множества, които имаха със себе си куци, слепи, неми, недъгави и много други. И сложиха ги пред нозете на Исуса. И Той ги изцели. Така че народът се чудеше, като гледаха неми да говорят и недъгави да оздравяват, куци да ходят и слепи да гледат, и прославиха Израилевият Бог. Сега забелязвате ли какво се става тук? И те прославиха Израилевият Бог. Те гледаха как недъгави се изцеляваха, как куци прохождаха, как неми проговаряха, те гледаха как глухи прочуваха, те гледаха всички тези чудеса и знамения и прославиха Израилевият Бог. Този Бог, който беше Богът в Стария Завет, нали? Богът на Израел. Те гледаха Ишуа, Машиах, който изцелява, и прославиха Израилевият Бог. Защото Той е Израилевият Бог. Той е същия. Исус каза: аз съм и Отец и едно сме. Аз и Отец едно сме. Така че всъщност, когато Моисей рече на Бога: ето, когато отида при израелтяните и им кажа: Бог на бащите ви ме изпрати при вас, и като ме попитат как му е името, какво да им кажа? И когато излезеш днес в този свят и се срещнеш с хората, които живеят в Египет, бих казал, защото Египет е преобраз на света, и те те попитат: този Бог, който ти се е явил, как му е името? Как се казва? Какво му е името? Какво ще му кажеш? Какво е неговото име? Как се казва той? Той се казва Ишуа Ха Машиах. Исус Христос, който е същият вчера, днес и завинаги. Той е същият Ишуа Ха Машиах. Той е Богът, който е от Старият Завет, от началото до края. И в Битие първата глава, в първия стих се казва: в началото Бог сътвори небето и земята. Амен. И там на еврейски се казва Берешит Елохим. Берешит Елохим. Много често ние казваме и познаваме книгата Битие, познаваме като Битие, което значи начало. Beginning, начало. Но на еврейски тя означава Берешит. Берешит. Бе означава в, Берешит, решит, началото. В началото Елохим, Бог. Бог сътвори небето, Шемаим, сътвори земята, Хава. Бог сътвори небето и земята в началото. Ако искаш нещо да се случи в твоя живот и да има ново начало, призови Господ Елохим. И аз ще започна. Това е едно от имената на Бога. Елохим, което значи Бог Творец. Елохим означава Бог е Творец. Бог е Създател. Евреите казват, че Елохим е Бог съдещ, съдия. Той е Творецът, Създателят на цялата Вселена. Елохим Адонай. Бог Адонай. Елохим. Второто име на Бога, това е името Ел. Какво означава Ел? Много често ние срещаме това име. Казваме Емануел. Казваме Даниел. Казваме Габриел. Казваме Михаел.
казваме Елизабета. Много често това име Ел се среща в името. Словото ни казва в Битие, че тогава човеците започнаха да се именуват. В 4 глава на Битие се казва, тогава човеците започнаха да се именуват по името на Господа Йehова. В Твоето име има тази дума, която означава Бог. Ел или Ил, което значи Бог. Ел означава суверенният Бог. Запомнете, Ел означава суверенният Бог. Някой казва, че Елохим е множествената форма на Ел. Не е така. Защото в еврейският език Елохим, това съчетание им, по принцип говори за множествената форма, но има думи, които в еврейския, които не винаги са в множествено число. Като примерно Шамаим, който значи небе или небеса. Така че Елохим е Бог Творец, Бог съдещ, Бог съдия. Докато Ел означава суверенният Бог. И суверенен Бог означава суверен, независим, върховен, означава пълновластен, независим. Бог не е зависим от никого. Бог не се нуждае от никаква помощ да отидеш и да помогнеш на Бога. Напротив, Бог ти помага на теб. Бог е твой помощник. Бог не е зависим от теб. Да си мислиш, че всъщност всичко зависи от теб. Жалко за тези хора днес. Има такива хора, които смятат, че всичко зависи от тях. И в работата те също смятат, че всичко зависи от тях. Ако те не са били там, тази работа нямаше да се свърши. Те казват, виж какво съм ти сторил, какво ти направих. Днес ти направих това, направих това, това ти направих това. Те всичко са направили, но къде е Бог? А Бог е независим. Бог е суверен. Бог е пълновластен. Бог не се нуждае от твоята сила. Той е върховен, Той е най-висшият. Той е най-силният. Върховният, независим. Суверен. Ел. И нека да отидем на още едно име. Името Адонай. Всички ние знаем Адонай. Знаете ли, в Второзаконие, 6 глава, 4 стих се казва така: Шма Израел, Адонай, Елохейно, Адонай Ехад. Понякога ние сме далеч от тези неща. Но не е така. Там се казва: слушай, Израел, Господ нашият Бог е един Бог. Амен. И в Йоанна 10 глава Господ каза: аз и Отец едно сме. Защото Бог Отец и Божият Син са едно. Амен. И Господ каза в Йоанна 14 глава: Филипе, ти казваш: Господи, покажи ни Отца, и това не е достатъчно. Покажи ни Бог Отец. И тогава Бог му каза: Филипе, този, който е видял мене, видял е Бог Отец. Аз и Отца едно сме. Този, който е видял Исус, Ишуа Хамашиах, той е видял Бог Отец. Ако си видял мен, видял си и Отца, баща ми. Понеже аз и Отца едно сме. И Бог днес ти казва следното: Адонай, Твой Господ. Какво означава Адонай? Преди да започна там. Адонай означава Лорд, Мастер. Лорд и Мастер означават господар, управник, повелител, владетел, крал. Чухме внимателно, нали? Господ е господар. Адонай означава господар, собственик, притежател. Той е собственик на твоя живот. Той е твоят господар. Още тази дума означава още съпруг.
Той е твоят повелител, владетел. Той владее твоя живот. Когато казваш моят Господ Ишуа, или това звучи така: Адонай Ишуа. Моят Адонай, Той е моят Господар. И аз правя това, което Той ми казва. Той е моят владетел. И аз правя това, което Той иска да правя. Той е собственикът на моя живот. Той ме притежава в дух, душа и тяло. Амин. Така че Той е Адонай. Друго име за Господа, това е името Мелех. Чували сте името Мелех, нали? Мелех Адонай. Когато кажем, че Господ е Адонай, трябва да знаем, че Той е също и цар. Мелех е цар. Той има царство. Знаете ли, че Той има царство? И Неговото царство, Божието царство, това сме ние днес. И Той царува днес. Кой управлява Вселената днес? Господ Бог. Той е Мелех. Мелех, и всички ние знаем какво се казва в 19 глава на Откровението. Че Той носеше името, което пише: Той е цар на царете и Господ на господарите. Моят Господ е цар на царете и Господ на господарите. Мелех Ха Млахим и Адон Ха Адоним. Така звучи на еврейски. И това е в оригинално името. Мелех Хамлахим, цар на царете, и Адон Ха Адоним. Цар на царете и Господ на господарите. И има един пасаж, който казва в Псалм 99. Вижте какво ни казва в Псалм 99. Господ царува, нека треперят племената. Той обитава сред херувимите, нека се потресе земята. 99.1. Господ царува, нека треперят племената. Когато погледнеш на небето, там виждаш Божия престол, Бог стои на своя престол, Бог царува. Бог е царят, Мелех Адонай. Мелех Адонай означава моят цар Господ. Ишуа Хамашиах, Той царува. Седнал отдясно на трона, на величието, на славата. И 97 псалом, 1 стих казва: Господ царува, нека се радва земята. Искам да ви кажа днес: Господ царува. Не Сатана царува. Нали, брато? Не Сатана царува. Някой казва, нали, че кой притежава този свят? Този свят го притежава Господ. Знаете ли, едно от имената на Бога, това е името Адон Олям. Адон Олям. Адон означава Господ, Олям означава на света. Адон Олям означава Господ на света. Той е Господ и Той е царува на света. Сатана не може да направи нищо без знанието на Бога. Той е царят на царете и Господът на господарите. Той управлява по своята воля. Той е суверен Бог. Той е Ел. Така че, каквото и да се случва в този свят, без Негово знание не се случва. И краят на всяка твар, казва, се предвижда от Бога. Всеки, който се заминава от този свят, това е по Божие предузнание. По Божие решение. Така че Бог царува между херувимите. И бях слушал този равинът на Бруклин в Щатите, който казва, който беше коронавируса. Нали казва корона, не казва короната, казва е на небето. И когато погледнеш към небето, виждаш короната. Виждаш ли короната там?
Короната, царят на царете, седнал на своя престол и върху него короната. Короната показва, че Господ царува. Той е царят на царете и Господ на господарите. Казва се Адон Олям. Адон Олям. Адон Олам. Адон Олам означава вечния Бог. Адон Олам. Адон Олам означава вечният Бог. Адон Олям означава Господ на света. И Everlasting God, брат Ром, Everlasting God означава Адон Олам, вечният Бог. И в Битие, и това име И това е в 21 глава, в 33 стих се казва: и Аврам посади тамарското дърво в Вирсавея, или това е Бершева, и там призова името на Йехова, вечния Бог. Призова името на Йехова, вечния Бог. Аврам призова това име. И днес, когато призоваваме името на Бога, трябва да знаем, че ние призоваваме едно от имената на Бога, това е вечния Бог, което означава Адон Олам. Адон Олам, вечният Бог. Йехова Адон Олам или Ел Олам. Ел Олам още се казва. Ел Олам означава Бог, който е вечен. Запомни ви, нали? Ел Олам. Кажете Ел Олам. Ел Олам. Вечният Бог. Ел Олям. Кажете Ел Олям. Това е Богът на света, Богът на вселената. И ние трябва да познаваме нашия Бог. И трябва да призоваваме Неговото име. И когато излезем в този свят, и аз пак се връщам в Изход 3 глава, и когато те запитат как му е името, и ти познаваш твоя Бог, и Господ му казва, и Бог каза на Моисей: аз съм онзи, който съм. Рече още: така ще кажеш на израелтяните: онзи, който съм, ме изпрати при вас. И рече Бог още на Моисей: така ще кажеш на израелтяните: Господ Бог на бащите ви, Бог Авраамов, Бог Исаков и Бог Яковов ме изпрати при вас. Това е името ми до века и с това име ще ме познаят из род в род. Иди, събери израелевите старейшини и кажи им: Господ Бог на бащите ви, Бог на Авраам, Исак и Яков ми се яви и каза: аз ви посетих и видях какво ви правят в Египет. И рекох: ще ви изведа от страданието в Египет и ще ви заведа в земята на хананците, на хетейците, на аморейците, на ферезейците, на евейците и на ебусейците, в земята, където текат мляко и мед. И днес ти трябва да вземеш това слово днес. И излизайки в този свят, да кажеш на тези хора днес: кой Бог те праща? Че този Бог, който те праща, Той казва за себе си: аз съм оня, който съм. Аз съм оня, който съм. Или това е името Яховех. Яховех, или това са 4 букви в еврейската азбука. 4 букви. На еврейски това звучи Йод, Хей, Вав, Хей. Кажете Йод, Хей, Вав, Хей. Кажете се: Йод, Хей, Вав, Хей. Йод, Хей, Вав, Хей. Когато Господ Исус Христос се яви в Новия Завет, Той се яви в образа на Йод, Хей, Вав, Хей. И вижте, тук съм ви донесъл една картинка да ви покажа. Виждате ли? Вижте човека тук. Това не е част по биология.
част от биология. Вижте, ето ги буквите. Йод, хей, вав, хей. Виждате ли? Това са буквите, това е името на Бога. Името на Бога е Йехова. Ти трябва да познаваш това име. Кой е този Бог? Бог ти каза, Бог се разкри с това име на Моисей. И Йод, хей, вижте буквата Йод. Това е 10-та буква в еврейската азбука и тя отговаря на главата. Виждате ли главата? Главата на човека. Йод. В гръцки е йота. Казвам йота. Юд. Буквата Юд. Тя е главата. Втората буква е буквата Хей. Вижте буквата Хей. Тя е като буквата П. Виждате ли? И тя отговаря на ръцете на човека. На ръцете. Третата буква, това е буквата Вав. Тази буква Хей е 5-та буква, а буквата Вав е 6-та буква. И тя отговаря на гръбначния стълб. Който прави връзката с главата и с долната част на тялото. С краката и с кръста. Нали? Това е буквата Вав. И четвъртата буква е отново буквата Хей, която отговаря на краката. И виждате ли? Йод, Хей, Вав, Хей. Или това е името Йехова, за което Бог казва: аз съм оня, който съм. Така ще кажеш на израелтяните. Или с това име се яви Господ Ишуа. Какво направи Той? Бог му казва, и Бог му подари името, което е над всяко друго име. Алелуя. Така ли? Да. Над всички земни, подземни и небесни същества. Бог му подари името и му даде пълна власт. Над всяко началство, над всяка власт, над всичко. Неговото име е превъзначено над всичко. Амен. И тогава се казва, словото там, апостол Павел казва, че като прие човешки образа на слуга, смири себе си, чак до смърт на кръста. И виждаме, че той прие човешки образ, той се въплати в човек. И виждаме тогава, това означава, че името Йод, Хей, Вав, Хей означава, че Бог и Йова се въплащава в човек чрез своя син Ишуа Хамашиах, Исус Христос. Виждаме, това е въплащението на името на Бога, Йод, Хей, Вав, Хей. Аз съм оня, който съм. И за това ние четем в Евреи 13 глава, в 8 стих: Исус Христос е същият вчера, днес и завинаги. И това е аналогично на името Йод, Хей, Вав, Хей. В името Йод, Хей, Вав, Хей има 3 направления. Първото е, че то говори, че аз съм оня, който. Оня говори за този, който беше от началото. Аз съм, който говори в настоящето. И който съм, говори този, който е в бъдещето. Аз съм от началото до края, вечно съществуващия. Така че името Йод, Хей Вав, Хей означава, че Бог е вечно съществуващия. Той е от началото до края. Той е Алев и Тав. В еврейската азбука има 22 букви. Първата е буквата Алев и последната е буквата Тав. И това е буквата Алфа. В гръцката азбука аз съм Алфа, аз съм и Омега. Началото и края. Първият и последният. И това означава, че Йехова. И това казва името ми. Йод, Хей, Вав, Хей. Аз съм оня, който съм. Така да кажеш на израелтяните, че тук Господ казва, така ще кажеш на израелтяните: онзи, който съм, ме изпрати при вас и рече още на Моисей. Така ще кажеш на израелтяните: Господ Бог на бащите ни, Бог на Авраам, Бог на Исак и Бог на Яков. Богът на нашите бащи е Богът Тангра. Тангра, и в момента има тангристи. Има хора в България, които служат на Бога Тангра. Още по времето на хан Аспарух, когато България се основала, държавата България се основала. Но нашия Бог, на който ние служим, трябва да знаем, че е Бог на Авраам, на Исак и на Яков. Той е Бог на живите.
И още нещо, което искам да кажа тук. Тези 4 букви образуват символичното число на Бога 26. Понеже всяка буква има своето число. Буквата Йод има числото 10, буквата Хей има числото 5, буквата Вав има числото 6 и буквата Хей отново има числото 6. Тези 4 числа образуват числото 26. 26 е символичното число на Бога Йехова. Има 26 поколения от сътворяването на света до даването на Тората на Синай, когато Бог слезе на Синай. 26 поколения. Така че 26 е числото на Господа Йод Хей Вав Хей. Нашият Бог е Бог на Авраам, казва Словото, на Исак и на Яков. И това показва, че всички ние, които сме приели Господ Исус Христос, ние сме потомци на Авраам. Ние сме чеда на Авраам. Така го казва Галатяните, не така, брата, в 3 глава, последният стих, казва, че чрез вяра в Исуса Христа, ние сме, казва, чеда на Авраам. Ние ставаме чеда на Авраам. Деца на Авраам. Ние сме част от тези звезди, които Бог казва, изброй Авраам и звездите, нали? И казва, те са неизброими, Господи. И казва, толкова неизброимо ще бъде Твоето потомство. Така че ние днес сме част от това потомство. Добре. Се помолим. Да се помолим за тебе. Чакай, да се помолим за тебе. Така. Нека да се помолим сега първо. Елатка, тук сега може да. Елатка, искам да се помолим за брат Севдалин. Той ще пътува за Турция, за Истанбул. И оттам всъщност той там ще трябва да види своята приятелка, която всъщност се нуждае от операция. Ще й правят операция на 5 август. Сложна операция, свързана с гръбначната област, с главата. И всъщност ние ще се помолим всъщност Господ да направи тази операция. Едно от имената на Бога е Йова Рафа. Нали знаем това име? Йова Рафа. Рафа или идва от думата Рефуа, което значи Бог изцелява. Изцелителят. Също той е и лекарят, което значи Рофе. Рофе е лекар. Така че Господ Исус Христос е лекарят над лекарите. Рофе, нашият Адонай Рофе. Господ изцелителят, който изцелява. Рефуа, Йова Рафа. И аз, преди да започнем, само искам да прочета този стих, понеже ще се молим за изцеление. И този стих, който го пише в Изход 15 глава, от 24 стих казва: ако прилежно слушаш гласа на Господа твоя Бог и вършиш онова, което му е угодно, и слушаш заповедите му и пазиш всичките му повеления, не ще ти нанеса ни една от болестите, които нанесох върху египтяните, защото аз съм Господ, който те изцелявам. И това име аз съм Господ, който те изцелявам е Йехова Рафа от Рефуа. Аз съм твоят лекар, Йехова Рофе. Така че Господ, който те изцелява. Но Бог казва, ако слушаш, ако слушаш гласът на Господа твоя Бог. Първото нещо, да слушаш Господа. Второто нещо, да вършиш онова, което му е угодно. Второто нещо. И третото нещо, казва, и слушаш заповедите му и пазиш всичките му повеления. Да пазиш неговите повеления. Къде да ги пазиш? Да ги пазиш в своето сърце. Твоето сърце е като съкровищница, в която ти пазиш Божиите повеления и заповеди. И казва,
не ще ти нанеса ни една от тези болести. Защото аз съм Господ, който те изцелява. И нека да се помолим сега. Нека брат Рон би ли излязъл пред да се помолим с него. И вие ще протегнете ръце. Ние ще се помолим за нещо. Дрежката. Той няма лошо. Добре, кърпичка ще вземе. Вниманието ни е върху Неговото завършено дело на кръста. Той взе на себе си нашата немощ и болестите ни понесе. Положа ръце за изцеление. Помолим всъщност, молим се за неговата приятелка, която се нуждае от операция в Турция. Когато той отиде там, когато той докосне, когато той всъщност се срещне, Божията сила да я изпълни. Молим се силата на Господа, помазанието на Господа да слезе. Господ Исус Христос да дойде в живота на това момиче, как се казва Таня. На Таня да я докосне и Господ да й каже тези думи: аз съм Господ, който те е изцелявал. Аз съм Господ, който те е изцелявал. Аз съм твоят лекар, аз съм твоят изцелител. И нека да се помолим сега. Амен. Стигаме, Таня, след тебе, небесне тако, в мощното име на Сина си Исус Христос. Очакването ни е от тебе. Ти си всемогъщен. Вършиш чудеса и знамения в живота на Таня сега. Благодарим ти, Господи. Ние сме в съгласие в един друг сега. Казваме амен на Твоите чудеса, на Твоето завършено дело на кръста Исусе. В мощното име на Исус Христос и ти вярваме. Вярваме в този момент и действаш в нейното тяло. И показваш себе си верен към нея, милостив към нея. Толкова много си милостив към нея сега. О, Господи, оставаме Таня в Твоите ръце. Отдаваме хвала, благодарност. Благодарни сме. Всеки да каже, че е благодарен. Много сме ти благодарни. За това, че ти плати цената. Ти плати цената на пълно страдание. Цената е платена. Вярваме, Исусе. Благодарим ти, Силно че го правиш сега за слава на вземе цялата слава за себе си. Ти си царицарич. Ти вършиш чудеса в нейното тяло. Вярваме за успешно пътуване за наш брат. Амен. Нека да бъде волен от Тебе винаги да усеща любовта Ти и да чете Твоето Слово. В името на Исус Христос. Амин. Всеки да каже Амин. Амин на Неговото Слово, на Неговото дело, на Неговите чудеса. Да докоснеш Господи Христе с Твоята божествена ръзница, Господи Христе, помощта ни, Господи Христе, който Той, Господи Христе, се дадим, Господи Христе, отиде там. Нека Ти да си излиш Словата, Господи Христе, изцелително действие и да освободиш, Господи, да изцелиш, да вършиш Ти операцията, Господи, на главата. Молим, Боже, за да си Ти да прославиш Твоето велико. В името на нашия Господ Исус Христос, всяка клетка, всяка частица и да изпълна момиче, Господи, на главата до петите, то да бъде пълно изцеление. И пълно здраве състояние, Господи, за слава и прослава на Твоето велико име, Господи. Амин. Ще сложиш кърпичката на главата. Само, да. Нещо съм.
Само още нещо казвам и след това и с добрата се дадем тук. Вижте, виждате ли тук тази ръка? Ръката. Нека всеки така, сложете си ръката така отпред. Нека всеки да сложи така ръката отпред. Какво искам да покажа това, че тук пише така. Името на Ишуа е записано върху моята ръка. Знаете ли това нещо, че името на Ишуа е записано на твоята ръка? И когато днес ти правиш нещо, трябва да знаеш, че неговото име, ти носиш неговото име на твоята ръка. И вижте тук е дадено как е записано. Виждате, когато ръката е така разстрана. Тези три пръста, виждате ли тези три пръста? Тези три пръста. Ето, те образуват буквата Шин. Буквата Шин. Тя е всъщност 21-та буква в еврейската азбука. Буквата Шин. Ел Шадай. Шалом. Ишуа. Тази буква се съдържа в името на Ишуа. Шин. Този палеца, виждате ли го? Да. Палецът е буквата Йод. Тя е 10-та буква в еврейската азбука. И тя е Ишуа и Йод. Първата буква в името на Ишуа и Йод. И когато ти погледнеш твоята ръка, знай, че палецът е буквата Йод. Тези три пръста отговарят на буквата Шин. Следващото малкото пръстче отговаря на 6-та буква в еврейската азбука, която е буквата Вав. Буквата Вав, която има в името на Бога Йод Хей Вав Хей. Йод Хей Вав Хей. Буквата Вав, която свързва, която говори за това. Буквата Вав означава гвозде, означава кука. Или тя свързва, тя говори за връзката между главата и между кръста, между долната част. Тя е връзката. Този свързващ елемент в човешкият организъм, гръбначният стълб, който свързва главата с долната част и който свързва всъщност още небето с земята. И кой е посредникът на Новия Завет? Исус, Ишуа Хамашиах. Той е този, който свързва небето с земята. Чрез неговото спасение, чрез неговото изкупление, чрез неговата смърт, ние имаме връзка с небето. И тази буква Вав говори за връзката, свързването между небето и земята. И последната буква е буквата Аин. Буквата Аин, вижте, тя е буквата Аин. Тя е китката тук с малкия пръст това. Е така. Ето. Буквата Аин. Тази част. Тази част тук така. Тази. До тук. Ето е буквата Аин, тук е дадена. Ето. Ето и тук е буквата Аин. Буквата Аин, това е буквата 16-та буква в еврейската азбука. Буквата Аин говори за око. Ай. В английски ай, око. Ай с очи. Аин означава око на еврейски. И това са очите на Господа, че Божите очи. И Бог протяга своите ръце. И ние се молим, Боже, когато всъщност брат Севдалин отиде в Турция и положи всъщност, докосне всъщност това момиче. Бог те докосне, Божията ръка. Името Ишуа Хамашиах, Исус Христос. Ишуа. Името, което е записано, името Ишуа, което е записано върху дланта. И вижте, когато ръката ти е изпълната, така си изпълниш ръката, нали? Когато си изпълниш тази ръката и ти всъщност тя изобразява името Ишуа. Твоята ръка изобразява името Ишуа. И тогава се откроява кое? Дланта. Дланта се явява. И тази длан се казва, на дланта си съм ви врязал. Казва името, всяко едно име е записано на Божията длан. Да. Господ казва, твоите стени, Иерусалиме, са в длани, казва, са пред моите очи. И аз съм те врязал, казва, на дланта си. Така че когато всъщност Бог погледне дланта, Бог вижда ти записан там, твоето име е записано на неговата длан. Пред неговите очи.
Бог вижда твоето име. И то всъщност е записано на Божията длан, която всъщност е изобразена на твоята длан, на твоята ръка. Божието име Ишуа, което е изобразено на твоята ръка. Така че ти носиш днес името Ишуа. И когато протягаш ръце да се молиш за болни, знай, че Господ Ишуа протяга своите ръце. Той протяга своята ръка и своята длан. И Той е този, който те помазва, който те освобождава. Господ е този, който всъщност те изцелява. Бог, Исус Христос е този, който... Да, може да седиш. Мога да благословя. Аз тръгвам. Тръгвай, да. Чао. Положи ръце и кажи, Исус Христос е същия вчера, днес и завинаги. Той те изцелява. Айде. Поздрави от нас, от църквата. С това ще завърша, че Господ Исус Христос е този, който изцелява разбитите сърца, разбитите души, изцелява болните тела, този, който възстановява разбитите взаимоотношения, този, който възстановява животи, който възстановява твоя дом. Господ Ишуа Хамашиах. Бъдете благословени днес с това слово. Нали? И сега всъщност, нали, ние ще... Нека сега да и брат Рон да сподели това, което всъщност има в сърцето си да сподели. Може да отиш там друга. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не помири нито един, който вярва в него, а да има вечен живот. Днес Бог не е пратил сина си на света да съди света, но света да бъде спасен чрез него. Аз съм спасен чрез него. Измитвам чрез него. Ако някой е в Христос, той е ново създание. Старото премина. Ето всичко стана ново. Аз съм от него. Аз съм ново създание. Слава да бъде на Тебе, Господи, за Твоите стихове, за Библията. Ти си същия вчера, днес и до века. Намираме много важни истини в Библията. Амин. Бог Отец ни избави от властта на тъмнината и ни присели в царството на своя възлюбен син, в когото ние имаме изкупление чрез неговата кръв, прощението на греховете. Благодарен съм с това, че имам власт от него да каже не на дявола. Той няма да владее живота ми. Той може да дойде, но аз ще разбирам, че Господ ми даде сила, власт, да каже, дяволе, не ти давам място. Както е написано в Ефесяни 4:27. Не давате място на дявола. Аз не го давам място и той няма да владее живота ми. Аз няма да бъда болен. Амин. Няма да живее както в старото време. Аз съм ново създание. Господ се грижи за мен и съм много доволен от него. Преди 50 години сестра ми дойде при мен и ми сподели благата му вест и аз го приех Исус Христос, мой Господ и Спасител, и чрез него съм подготвен за бъдещето.
благословени чрез него. Така. Нека да се справим сега. И други молитви има ли тук, които да се помолим? Някой има ли желание да се помолим за него, за Господ да го изцели, да го освободи, да го докосне? Меленка, не сама за това. Добре, ще се помолим с една обща молитва за изцеление, за освобождение. Бог да докосне, Бог да протегне своята ръка. Небесни Отче, в името на нашия Господ и Спасител Ишуа Хамашиах, Исус Христос, ние се молим Ти да протегнеш, Господи Небесни Татко, Твоята десница и да докоснеш всеки един, да помажеш всеки един, да го освободиш и да провъзгласиш освобождение и изцеление в живота му. Молим Те точно сега, Господи Небесни Татко, Ти да прославиш Твоето велико име в живота на всеки един. И нека, Господи, да го освободиш и да го развържиш от всяка връзка, от всяка окова, да бъде освободен, да бъдат разчупени всички окови, да бъдат отворени всички железни врати от живота му. И ние се молим, Господи Боже, да провъзгласиш юбилей, освобождение в живота на всеки един, Господи, тук на това място. И да се прослави името Ти, Господи Христе, в Неговия живот. Дай отговор на Господи на всяка нужда. И дай разрешение на всеки проблем, Господи Боже. И дай, Господи, отговор на всяка молитва, която отправяме към Тебе, Небесни Татко. В името на нашия Господ и Спасител Исус Христос, Ишуа Хамашиах, ние Ти благодариме. И Твоето име е Йова Рафа, Господ, който изцелява. И ние Те изповядваме като наш лекар, Рофе, Адонай, Господ, който ни изцелява, освобождава от всяка една болест, от всяко едно отеснение, от всяко едно страдание, от всяка една болест. Ти ни освобождаваш, Господи Боже. Благослови ни, Господи, когато излезем от това място, да бъдем за благословение, да послужим, Господи Христе, на хората, които са около нас, да послужим на всяко едно семейство. Молим Те да носим със себе си, Господи, помазанието, да носим силата, вдъхновението, Господи Боже, насърчението. Молим Те, Господи Христе, за освобождение, Господи Боже. Да разнасяме, Господи Христе, Твоята слава. Да славословим и величаем Твоето име навсякъде, където ходим, Господи Христе, в този свят, Господи Боже. Нека да се промножава и умножава Твоето стадо, Господи Боже. Нека все повече и повече хора да бъдат, Господи Христе, внимателни към Твоето Слово и да чуват Твоя глас, Господи. Защото, Господи, според книгата Второзаконие, 29 глава, Ти си казал, Господи Боже, и какво иска Бог от Тебе, освен да слушаш Неговия глас. Да обичаш, казва Господа Бога, Твоя Бог, и да бъдеш привързан към Господа Твоя Бог. И тези три неща Ти искаш от нас, Господи Боже. Да слушаме Твоя глас, да бъдем, Господи Боже, привързани към Тебе и да Те обичаме с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичките си сили, Господи Боже мой. Защото казваш, това е животът Ви тук на земята. И това е, казва, дългоденството Ви. И, Господи Боже, ние избираме живота. Ние избираме да слушаме гласа Ти. Ние избираме да ходим в Твоите постановления. Ние избираме, Господи Боже, да изповядваме Твоето Слово. Ние сме жадни за Твоето Слово. Ние сме гладни, Господи, за Твоето Слово. Жадни за живата вода. И с това, Господи Боже мой, Ти няма да закъснееш. И ще дойдеш в живота ни, като ранния дъжд и късния дъжд. И ще ни напоиш, Господи. Ще напоиш нашите сърца. И Ти ще донесеш изцеление. И Псалм 107 казва, изпращаш Словото Си и то ги изцелява. И ние Ти благодариме, Господи, за изцелителната сила на Твоето Божествено Слово. Слава, величие и чест на Твоето велико име, Мелех Адонай, Цар на царете, Господ на господарите, който си на небето, който царуваш на небето, Господи Боже.
Благодарим Ти, Господи. Амин. Амин. И тези, които ни слушаха, нека да бъдат благословени в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Така че нека Божията сила и Божието помазание се влее във вас и нека да бъде разрешена всяка ваша нужда, всеки ваш проблем да бъде разрешен в името на Господ Ишуа Хамашиах. И казваме: Бешем Ишуа Машиах, в името на Господ Исус Христос. Амин. Да бъде благословен живота ви, вашите домове да бъдат благословени, да бъдат разчупени всички окови на дявола, да бъдат разкъсани всички вериги, да бъдете изцелени от главата до петите. Всяка една част на вашето тяло да бъде освободено и изцелено. Всеки, който се нуждае, от каквото и да се нуждае, нека Божията сила го докосне и освободи. Амин. Amen. Амен.